Years ago at Brother Kenneth Hagin's healing school, Преди години в изцелителното училище на брат Кенет Хегин we had a man that came who had inoperable brain tumor. дойде човек, който имаше тумор на главата, който не може да бъде опериран. He had been to the best hospitals. Той беше ходил в най-добрите болници. And they all said no one would operate. И всички казали, никой няма да се съгласи да те оперира. They said it would destroy his brain И бяха му казали, че това ще унищожи мозъка му, if they tried. ако се опитаха да го оперират. They had scans of it, Имаха скенери and this tumor и този тумор had grown tentacles down into his brain, е прораснал пипала в мозъка му, like an octopus. като октопод. Doesn't that sound like the devil? Това звучи ли като смърт? Tentacles Като дявол. down into his brain, Пипала в мозъка му. which is why no one would operate. И затова никой не иска да оперира. Because to get the tentacles out, Защото за да се извадят пипалата, totally destroy his brain. трябва да му унищожат мозъка. So, as a last resort, И като последно средство, he came to Brother Kenneth Hagin's ministry, той идва в служението на брат Кенет Хегин. and he came to our healing school. И идва в нашето изцелително училище. And he was there for 2 or 3 weeks. И той беше там 2-3 седмици. And at the City of Faith, Brother Oral Roberts' И в place, града на вяра, мястото, където брат Орел Робърт служеше, one of the Christian doctors, един от християнските доктори he said, I will operate. беше казал, аз ще те оперирам. Nobody else would. Никой друг не искаше. But he came to healing school first. Обаче той първо дойде в изцелителното училище. So during his time with us, И по време на неговия престой с нас, I was ministering there, аз служих този ден. and I talked about the power of the name. И аз говорих за силата на името. I talked about the authority of the name. Аз говорих за властта в името. And we talked about what Jesus did in Mark 11. И говорихме относно това, което Исус направи в Марк 11 глава. The verses we love so much about faith. Стиховете, които ние толкова обичаме относно вярата. Verse 22, 23, 24. Стихове 23, 24, 25. Where he said, have the faith of God. Където се казва, имайте вярата на Бога. And the next verse, verse 23, И следващия стих 23 is not prayer. не е молитва. It's not prayer. Не е молитва, It's speaking. а е говорене. Some people are praying Някои хора се молят, when they should be saying. когато трябва да казват. They should be declaring. Трябва да декларират. They're begging Те просят, when they should be binding. когато трябва да връзват. And the reason this came up, И причината, преди която това излезе, just a few verses earlier, само няколко стиха по-рано, Jesus saw a fig tree. Исус видя една смоковница. And he came, И дойде. and there was no fruit. И нямаше плод. And he cursed it. И той я прокле. He killed it. И я уби. Some things need to be killed. Някои неща трябва да бъдат убити. He killed it. Той я уби. How did he kill it? Come on, Как я help. уби? Хайде. With his word. С думите си. He killed it with his word. Той я уби с думите си. And when the disciples said, Lord, look. И когато учениците казаха, Боже, виж, Господи, It dried up. изсъхнало е. Did Jesus say, yeah, but don't you try this? Исус какво каза? Да, ама само да сте се опитали вие. Не. I'm the Son of God. Аз съм Божия син. I can do it. Аз мога. Don't you try it. Ама вие не сте се опитали. He said the opposite. Той каза точно обратното. If you look at Matthew's account, Ако погледнете записа в Матей, Jesus said, Исус каза, if you have faith ако ти имаш вяра and you don't doubt, и не се съмняваш, you will not only do what is done to this, не само ще извършиш това, което направихме на смоковницата, but if you speak to the но mountain, ако говориш на планината, is he telling them they can do what he did? той казва ли им, че те могат да направят това, което той направи? And even more. И дори повече. Hallelujah! Халелуя! That's what he said in John. Това каза в Йоан. If you believe on me, Ако вярвате в мен, the works I do, делата, които аз you will върша, do also. и вие ще вършите. And greater works than И these. по-велики от тези ще вършите. Hallelujah!
But you'll have to do them exactly like he did them. Но трябва да ги правите точно както той ги правеше. He didn't do these things by begging. Той не ги извърши чрез просене. He spoke to it. Той говори на нещата. He cursed it. Той ги прокле. And it struck a death blow to the roots. И той удари смъртоносен удар на корените. Nothing happened that you could see above ground. Нищо не се случи, което да е видимо за очите над земята. After he had spoken to it, След като той изговори and he walked away, и си тръгна, it looked the same. изглеждаше си It също. looked like it didn't work, Изглеждаше сякаш не работи, but it did. но всъщност работи. From the moment he spoke to it, От момента, в който той говори, the death blow was struck to the roots. смъртоносният удар беше нанесен на корена. Because the next verse says it dried up from the roots. Защото следващия стих казва изсъхна от корен. Things happen first Нещата се случват първо in the unseen realm. в невидимата реалност. Hallelujah. Then they show up Тогава се появяват in the seen realm. в видимата реалност. Hallelujah. Халелуя! So we had a time of prayer at the healing school, И имахме време за молитва в изцелителното училище. and I spoke to that tumor in that man's head. И аз говорих на този тумор в главата на човека. I cursed it. Проклех го. I commanded it to die Заповядах му да умре and dry up и да изсъхне. and bother him no more. И повече да не го притеснява. In the name of Jesus. В името на Исус. I didn't ask it to. Аз не го помолих, I told it to. а му казах. And I have a right to tell it to. И аз имам право да му кажа. Because the Lord made me a king. Защото Бог ме е направил Because цар. the Lord gave me his name. Защото Бог ми дал неговото Hallelujah. име. Халелуя! And the Lord gave me the keys И of Бог the ми е дал kingdom. ключовете That на if I would царството. bind it, it would be bound. И аз ако го вържа, ще If I бъде would вързано. loose it, И it аз would ако be го loose. освободя, ще бъде освободено. Well, you couldn't tell that anything changed. И не можеше да се каже дали нещо се е променило. And he left, and I didn't hear from him for many weeks. И той си тръгна много седмици и изобщо не чух новини от него. And then I saw him. He came to the healing school. И после го видях, той дойде в изцелителното He was училище. smiling. Усмихваше се. He said, I need to tell you something. И казва, трябва да ти кажа So we нещо. went and sat down. И той отиде седна. He said, Brother Keith, after I was with you in healing school, И казва, брат Кит, след като бях с вас в изцелителното училище. they told me they would operate. И те ми казаха, че ще оперират. And so I decided I would. И аз казах, добре, ще си направя операция. And of course at ORU at that time, И естествено, тогава в Орал Робъртс Юниверсити, there was the city of faith. там е града на вяра. And all the doctors, all the nurses, believers, И всички доктори и сестри са вярващи. prayed in tongues, Говорят на езици. healing believing, miracle believing. Вярват в изцеление, в чудеса. And he said they put him to sleep. Приспали го с опойка. And he woke up. И той се събужда. When the doctor came, И идва доктора. he said, the doctor says, I have to tell you something. И доктор казва, трябва да ти кажа нещо. He said, we opened up your skull, Отворихме ти черепа. and sure enough, И гледаме. that thing was all inside your brain. Това нещо беше в мозъка ти. And we worked for hours И часове наред работихме. and didn't know how to get to it. И не знаехме как да стигнем до него. He said, so we took a break, and I'm standing by the side. И ние взехме една почивка и аз седа там отстрани. And so he said, I went back, И се връщам and I just touched it, и просто го докоснах. and it fell off your head. И то падна от главата ти. It just slid off to the side, Просто се изплъзна настрани. and they got a hold of it, and it all came just pulled out. И просто цялото беше измъкнато от главата му. And on the tip of every tentacle, И на върха на всяко пипалце, it was dead. то беше мъртво връхче. It was dead, like it had been burned. Сякаш е било изгорено. Hallelujah! Glory to God! So they didn't operate on his brain at all. И всъщност изобщо не са му оперирали мозъка. They just sewed up his scalp. Просто зашили му
черепа. He said, "You're good to go home." Готов си ходиш къщи. Hallelujah! Халелуя! A miracle! Чудо! A miracle! Чудо! This is the gospel. Това е благовестието. Jesus came to Peter's house. Исус дойде в къщата на Петър. His mother-in-law was sick, Тъща му е болна. high fever. Има треска. And the scripture said, Jesus came and rebuked the fever. И Писанието казва, Исус дойде и смъмри треската. Now I had read that for years. И аз съм го чел това години наред. But when I read it again, Но когато го прочетах I thought, now отново, hold on. казах, чакай малко. He's not praying. Той не се моли. He's not speaking to Peter's mother-in-law. Той не говори на тъщата на Петър. He's talking to a fever. Той говори на една треска. A fever. Треска. I thought, can fevers hear? И аз си помислих, ама треските могат ли да чуват? And I read the next verse. И прочетах следващия It said, стих. it left her. И там се казва, и тя си замина. I thought, yes, И аз казах, аха, fevers can hear. треските могат да чуват. Hallelujah. Халелуя! If fevers can hear, И ако треските могат да чуват, tumors can hear. туморите могат да чуват. Viruses can hear. Вирусите могат да чуват. Bacteria can hear. Бактериите могат да чуват. Hallelujah. Халелуя! And there is a name above all other names. И има And име at that name, над всяко друго име. И в това it име must bow. то трябва да се поклони. Everybody stand up. Stand up. Хайде да се изправим. Изправете се. Oh, hallelujah. Халелуя! Hallelujah. Халелуя! Hallelujah. Халелуя! Hallelujah. Халелуя! Oh, thank you, Father. Благодаря ти, татко. Thank you, Father. Благодаря ти, татко. Thank you, Father. Let's come up. Благодаря ти, татко. Hallelujah. Халелуя! Oh, glory to God. Слава на Бога! We Ние are going to curse some things. сега ще прокълнем някои неща. We Ние are going to kill some things. ще убием някои неща. If it's not from God, Ако не е от Бога, we don't have to have it. няма нужда да го имаме. Hallelujah. Халелуя! Lift your hands. Дъгнете ръцете си Oh, hallelujah. Say it out loud in Jesus' и кажете name. на глас в името на Исус. I am a son of God. Аз съм Божий син. I have been delivered Аз съм бил освободен from all the power, от цялата власт, all the works of darkness. всички дела на тъмнината. I have been given authority Дадена ми е власт over every demon, над всеки демон, every sickness, всяка болест, every work of darkness всяко дело на тъмнината. has no right in me. Те нямат право над мен. Now, if you would just don't look at me, don't focus on me right Сега now. не се фокусирайте върху мен, не гледайте към мен. Focus on the Lord. Фокусирайте се върху Господа. Sometimes in these situations, the Lord will show me some things Понякога в тези ситуации Господ ми показва неща and anoint me to speak to it. и ме помазва да говоря на тези неща. You can be delivered if I don't speak to it. Ти можеш да бъдеш освободен дори I да не don't have говоря специфично на твоето нещо. I don't have to call Няма everything. нужда да извикам всяко едно нещо и състояние. But if I do see it, I will call it. Но ако видя в духа, ще го кажа. I'd like for you to pray for someone other than yourself right now. Искам сега да се помолите за друг човек. The scripture said when Job prayed for his friends, Писанието казва, че когато Йов се помоли за приятелите си, the Lord turned his captivity. тогава Бог преобърна плена му. So say it out loud, Father God, Кажете на глас, Татко Боже, I'm praying for my brother. аз се моля за брат си, I'm praying for my sister. моля се за сестра си, Those behind me, тези зад мен, those beside me, тези отстрани, those around me, тези около мен, those watching by internet. тези, които гледат онлайн. Have mercy, Lord. Имай милост, Господи.
We're asking for miracles. Ние искаме чудеса. We're asking for healings, Ние искаме изцеления, for deliverances. освобождения In Jesus' name. в името на Исус. Now actively expect the Lord to do things for them. Right now, Сега активно очаквай Бог да извърши неща за тях, за хората, Use които your си се faith. молил. Използвай вярата си and expect и очаквай. and keep expecting. И продължавай да очакваш. Oh, Korimbete, Aso, Kola, Fendi, Blechi, Taro, Croso, Rende, Ramo, Cromo, Grocho, De La Mate. De La Mate. Put your hands on your middle of your body, your midsection of your body. Сложете ръцете си в средата на Oh, тялото си. Sobero Cream, Piandana Mata Kilik. De La Frema, De La Frema, De La Frema. Every digestive problem, Всеки храносмилателен проблем, every stomach problem, всеки проблем в стомаха, every colon problem, всеки проблем с дебелото черво, every infection, всяка инфекция, every inflammation, всяко възпаление, every evil thing всяко зло нещо. that ought not be there, Точно сега I curse you проклинам ги in the name of Jesus. в името на Исус. I command you to die, Аз ви заповядвам да умрете, stop working, да спрете да действате, dry up, да изсъхнете and leave their body. и да напуснете In тези Jesus' тела name. в името на Исус. Oh, Sarah, Cobra, Pelham, Plama, Pina, Cable, Cable, Cable. Shandi Feloco. Shandi Fecola. Shandi Fecola. Shandi Fecola. Put your hand on your head. Сложи ръка на главата си. Oh, thank you, Lord. О, благодаря ти, Господи. Thank you, Lord. Благодаря ти, Господи. The Lord made the brain. Бог е създал мозъка. It is easy for Him to heal the brain. За него е лесно да изцели мозъка. Every problem in the brain, Всеки проблем в мозъка, every lesion, всяко отдебеление, every abnormality, всичко, което е изкривено, ненормално, every infection, всяко възпаление, everything causing headaches, всичко, което причинява главоболия, migraines, мигрени, headaches, severe headaches, страшни главоболия, силни, chronic headaches, хронични главоболия, everything causing that, всичко, което ги причинява, I command it to stop. аз му заповядвам да спре. Stop, Спри, cease, престани, I bind it, връзвам го, leave them напусни ги in Jesus' name. в името на Исус. And I speak to the cells. И аз говоря на клетките. Holy Spirit power, Силата на Святия Дух. life power, Жива сила. regenerate Регенерирай and make new cells, и направи нови клетки, new brain cells, нови мозъчни клетки. be created, Бъдете сътворени, be loosed бъдете освободени in Jesus' name. в името на Исус. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Yes. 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 Praise Adonai, Korek, Vaby, Jonda. Put your, wherever you may need it, put your hand on your, like your knuckles, your fingers, or it could be your shoulder. Сложете ръката си върху кокалчетата на китката Or your си, hip. на ръката си, може да е бедро, Any kind of рамо, arthritis, всеки вид артрит, където и по тялото да имаш нужда от изцеление. any kind of rheumatism or Всеки вид arthritis, ревматизъм, артрит, any kind of joint problem всеки вид проблем с ставите or difficulty, или трудност, put your hand on your body. сложи ръката си там, където
имаш такъв проблем. Every evil thing, Всяко зло нещо, every work of darkness, всяко дело на тъмнината, causing swelling, което причинява подуване, inflammation, възпаление, pain, болка, you stop ти спри in Jesus' name. в името на Исус. Stop Спри and leave the body. и напусни тялото. Leave the body. Напусни тялото. Go away. Махни се. Hands, Ръце, feet, крака, knees, колене, hips, тазове, shoulders, рамене, neck, врат, back. гръб. Be loosed. Бъдете свободни. Be loosed. Бъдете свободни. Now somebody needs to move. Някой трябва да се You need to раздвижи move сега. that part of your Трябва body. да раздвижиш тази част на тялото си. You need to move that part. If Трябва да something, раздвижиш тази част. move it. Раздвижи я. Move it Раздвижи я. and receive it. И приеми. Joints be healed. Стави, бъдете изцелени. Joints be restored. Стави, бъдете възстановени. Be made whole. Бъдете направени Be цялостни. made strong. Бъдете направени силни. Be healed Бъдете изцелени in Jesus' name. в името на Исус. Oh, hallelujah. Carol Penda Chara. Now, about that thing with arthritis. Сега, относно артрита. The Lord quickened to me. Бог съживи нещо за мен. You're free, Свободен си. but be careful about your mouth, Но внимавай с устата си. that you don't talk about people. Да не говориш относно хора. You don't find fault. Не намираш грешки. You don't backbite. Няма да говориш зад гърба. And you don't judge people. И няма да осъждаш хора. And that way you stay free. И по този начин ще останеш свободен. And it won't come back on you. И няма да се върне на теб. Hallelujah. Халелуя. Oh, lift your hands. Вдигнете ръцете си. Give thanks to the Lord. Дайте благодарност на Господа. Give praise to the Lord. Дайте благодарност на Господа. Praise to the Lord. Praise to the Lord. Благодарност на Господа. Praise to the Lord. Praise to the Lord. Praise to the Lord. Praise, praise, praise. Praise to the Lord. Yes, I see that. I see that. Oh, the Lord is the healer of hearts. Of arcs. Hearts, the Hearts. heart. Господ е изцелителя на сърца. He is the heart healer. Той е сърце изцелителя. He's healing hearts right Той now. изцелява сърца точно сега. Hearts, I speak to you Сърце, аз ти говоря in the name of Jesus. в името на Исус. Every valve, Всяка клапа, every part всяка част, that hasn't been working right, която не е работила правилно, be restored in Jesus' name. бъди възстановена в името на Исус. Function fully. Работи пълноценно. Operate properly. Оперирай правилно. No more erratic heartbeat, Без повече абнормален сърдечен ритъм, but steady heartbeat. но редовен правилен сърдечен ритъм. Be restored. Бъди възстановен. Be made perfect. Бъди направено цялостно. Hearts, Сърца, be healed бъдете изцелени in Jesus' name. в името на Исус. Hallelujah. Халелуя! Hallelujah. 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 Yes, yes, yes,
Yes. I see that. Виждам го. Put your hands one on the front, one on the... Сложете ръката си, една на гърба, една отпред. God is healing kidneys. Бог изцелява бъбреци. And the entire renal system. И цялата риносистема. Every evil thing. Всяко зло нещо. Every disease. Всяко заболяване. Of the kidneys. На бъбреците. And of the pancreas. И на панкреаса. I speak to you. Говоря ви. I say, take your hands off of God's property. Казвам, махай си ръцете, махни си ръцете от Божията собственост. I bind you. Връзвам те. Stop. Спри. Leave. Напусни. In Jesus' name. В името на Исус. Kidneys. Бъбреци. Be restored. Бъдете възстановени. Function fully. Функционирайте напълно. Fully. Напълно. Like new. Като нови. Like new. Като нови. Function normally. Функционирайте нормално. Completely. Пълноценно. Fully. Напълно. Be healed. Бъдете изцелени. In Jesus' В name. името на Исус. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. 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 Hallelujah. Now, like I said, I don't have to call it out for you to be healed. Както казах, няма нужда аз да кажа твоето нещо, за да бъдеш изцелен. We have many people watching. Има много хора, които гледат. So let's all join our faith, like Така I че said, нека да обединим вярата си with other people. с други хора. Use your faith for someone else. Използвай вярата си за някой друг. Put your hands on your body. Сложи ръце на тялото си. This is everybody. Всички. Everybody. Всички. Everybody watching online. Всички, които гледате онлайн. Said out loud, I've been bought with a price. Кажи на глас, аз бях купен с цена. The Lord bought my spirit. Господ купи духа ми. And He bought my body too. И купи тялото ми също. I am the property Аз съм собственост of the kingdom of God. на Божието царство. Satan, Дяволе! every evil spirit, Всеки зъл дух, take your hands off. махни си ръцете. Off of God's property. Махни ги от Божията собственост. Stop. Спри. Go. Махни се. Leave me. Напусни. In Jesus' name. В името на Исус. Oh, hallelujah. I curse every work Аз проклинам всяко дело, that my father did not put in me. което моят отец не е сложил в мен. I command it to die. Аз му заповядвам да умре. I command it to dry up. Аз му заповядвам да изсъхне. Be eliminated. Бъди елиминирано. Be eradicated. Бъди унищожено. And be no more. Повече няма да те има. In Jesus' name. В името на Исус. Oh, in Jesus' name. В името на Исус. В името на Исус. And anything that's been damaged. И всяко нещо, което е било увредено. Lord, I ask you to pour in Господи, аз те моля да налееш the holy healing oil, святото изцелително помазание, the healing balm of the Spirit. изцелителния балсам на духа. I receive it. Аз го приемам.
immune system имунна система, become strong in Jesus' name. бъди силна в името на Исус. Be very strong. Бъди много силна. Heart, Сърце, lungs, дробове, organs, органи, muscles, мускули, bones, кости, be cleansed, бъдете очистени, be purged, бъдете изчистени, be washed, бъдете измити and be clean. и бъдете чисти In Jesus' name. в името на Исус. Hallelujah. Халелуя! Hallelujah. I receive. I receive. I receive. Hallelujah. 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 Now, I know Знам, miracles have already happened. че чудеса вече се случиха. And many things will be seen tomorrow and the next day. И много неща next ще day. бъдат видяни утре и следващите дни. Now don't raise your hand unless it's true. Не дейте сега да си вдигате ръката, освен ако не е истина. But if you can already tell something's changed in your body, raise your hand. Но ако вече можеш да кажеш, че има промяна You can в тялото already ти, вдигни си ръката, ако си сигурен. You can already tell. Ако можеш да кажеш със сигурност. The pain is gone. Няма я болката, You can move something you couldn't move можеш да before. движиш нещо, което преди това не си можел да движиш. Hands, Ето там има ръце, там има ръце, там има ръце, там има ръце. Somebody say thank you, Lord. Някой да Thank you, каже, Lord. благодаря ти, Thank you, Lord. Господи, благодаря ти, Thank Господи. you, Lord. Thank you, Lord. Said out loud, I believe. Кажи на глас, аз вярвам. I believe I receive. Аз вярвам, че приемам. The word has been spoken. Словото беше изговорено. The work has been done. Делото е извършено. And I'm giving thanks. И аз благодаря. So lift your hands. Така че вдигнете ръце. Oh, give thanks, give thanks. Give thanks. Благодарете. Благодарете. Praise you, Lord, praise you, Lord. Хваля те, Господи. Хваля те, Господи. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Oh, praise you, praise you, praise you. Hallelujah. Now, tomorrow, the next day, as time goes on, Утре, други ден, докато времето минава, don't be like the 9 lepers that got healed but that didn't give glory to God. не дейте да бъдете като 9 прокажени, които бяха изцелени, но не се върнаха да благодарят на Бога. Give your testimony. Дайте свидетелството си. Tell others. Кажете на другите. Tell the church. Кажете на църквата. Give God glory. Дайте слава на Бога. Hallelujah. Халелуя! Hallelujah. Give Hallelujah. God praise. Give God glory. Pastor. Whoa, thank you, Lord. Алелуя, нека да го издигнем. Алелуя, алелуя, ти ме изцеляваш. Алелуя, освобождаваш ме. Мой изцелител.
Каква вечер само! Халелуя! Халелуя! Благодаря ти, Господи, за това, което правиш в град Пловдив. Благодаря ти, Господи, за това, че ти събираш Твоя народ и заедно в един глас, Господи, ние изповядваме Твоето Слово. Благодаря ти, Исусе Христе, че царуваш над църквата в град Пловдив. Благодаря ти, Господи, че помазание, което се излива на това място, достига до краищата на цялата страна. Нека новините на Твоето царство да достигнат до краища на цяла България. Нека Твоето царство да владее в България. Ела, Господи Исусе, и се възцари над народа на България. Тая вечер ние искаме това. И тая вечер ние декларираме това. Ела, Исусе, и смачкай главата на Сатана в България! Ние благославяме всяка една църква от това място на помазание. Ние благославяме всеки един Божий служител и пастор от това място на съгласие в помазанието на Бога. Ние благославяме утре служенията в цяла България. Движи се, Боже! Върши великите си дела във всяко едно кътче на страната. Спасявай! Изцелявай! Освобождавай! Бъди издигнат, Исус! О, това, което Бог е започнал, Той ще го довърши до край. О, дявол е поразен враг. И той ще отстъпи. Той ще отстъпи. Защото там, където 2 и 3 са събрани в Неговото име, всичко е възможно. Утре ще има прекрасни служения, неделя сутрин по цялата страна. Нека Бог да благослови църквите и пасторите. Ние се молим за успех на Божието дело навсякъде. Но за всеки един от вас, който може да дойде в неделната вечер, в 6 часа на това място, не пропускай, защото това ще бъде края. Аз насърчавам всеки, който ни гледа онлайн, всеки един пастор в града или околността, просто елате да се радваме в Бога. Бог ни посещава. Бог е тук сред нас. Нека празнуваме Неговото идване. Той е, който заслужава да бъдем събрани в Неговото име. Просто Бог ни благослови да имаме тая зала. Нека да я използваме за Божието дело. Нека радваме Божието сърце, като се събираме заедно и хвалим Него. Така че всеки един служител, пастор, църква наоколо близките 300-500 километра сте добре дошли да бъдем заедно и да празнуваме последната вечер в Господа. Той е центъра на всичко, но Той ни изпрати кит и Бог го използва мощно. Така че в 6 часа на това място елате по-рано, заемете места и дайте с очакване. На излизане от това място не забравяйте, че имат приготвена прекрасна храна от нашия ресторант, който наскоро отворихме и може да си вземете тая храна. Минете отляво е информацията за бъдещия ни концерт на 5 юли. NCC Music ще има концерт на това място и той се казва във всеки сезон. Във всеки сезон Бог е добър. Минете и се запишете или вземете билети или купете пък последния ни албум, който току-що преди месец излезе. Бог да ви благослови, да благослови пасторите на това място утре със служенията. До утре в 6 часа. Лека вечер! Бог да ви благослови!